Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Blessed Lab, добре дошли в нашия канал и новата ни седмична прогноза в работа и бизнес за 17 февруари, 23 февруари. Току-що приключихме с енергията за седмицата 17-23 февруари за любов и личен живот. Изключително много хубава, позитивна прогноза. Много и се зарадвах, защото така по-рядко ни се случват хубавите прогнози. Заслужава си да я чуете, ако все още не сте. Започваме сега с работа и бизнес 17 февруари, 23 февруари. Интересното в случая е, че за първи път за личен живот съм теглила по две енергии, но за първи път сега усетих, че за работа и бизнес трябва да изтеглим две енергии. И сега ще видим защо и какво се случва, защо ни са две енергии за тази седмица. Това ще е, само да видим, основната енергия, това ще е допълнителната. Я да видим сега. Six of Pentacles, това е прекрасна енергия, обща енергия за периода 17-23 февруари, в която говорим за така относно пари, що става въпрос, за равно вземане и равно даване, един баланс в финансите, справедливи, така разплащания бих ги нарекла. Сега ще видим и втората ни енергия. Eight of Cups, имаме напускане на ситуация, която приемате, че не е вашата и просто си тръгвате. Очевидно за много от вас ще става въпрос, че понеже не сте получили това, което желаете в работа и бизнес, вие просто обръщате гръб и си тръгвате, защото нещо се е случило. Може би дълго време сте очаквали възнаграждение, което не сте получили, или така да ви оценят, или да ви повишат, но това не се е случило. За много от вас ще бъде и на такива партньорски отношения, които не са потръгнали в правилна посока. Например, сключвате някакъв договор за отношения с някой и вие правите по-голяма част от работата, виждате, че това не ви харесва и просто напускате тази ситуация. Определено става въпрос за някакво неравенство, така да кажем, което е било и вие сте решили да напуснете поради тази ситуация. За много от вас може да бъде най-после получавате справедливост по някакъв казус, който е бил свързан с пари. Може да е и съдебно дело, може да е нещо свързано с някакъв тип делене на пари било или на власт, няма значение. Най-после получавате това, което имате нужда и си тръгвате и приключвате тази ситуация. Това е в общата енергия за работа и бизнес. Сега ще видим и ден по ден, понеделник. Queen of Swords, категорично става въпрос наистина за нещо, което трябва да се вземе решение как да бъде разделено тази седмица. Queen of Swords ни говори за това, че или вие, или към вас ще се отнесат доста строго, но каквато и да е ситуацията, знаете, че трябва да търсите баланс най-вече в емоциите, защото Queen of Swords не е най-добрата енергия, която може да ви донесе успех и баланс. Queen of Swords ни говори за това, че може да ви прекипи тази седмица и да решите да изкарате меча и просто да отстоите своите права и своите свободи и своята един вид поради несправедлива ситуация да кажете на мен ми писна просто това нещо, това трябва да приключи, защото аз искам да си тръгна от това, което не ми харесва. Не ми харесва, че ми плащате малко, не ми харесва, че не ме оценявате, не ми харесва да ме третирате наравно с хора, които полагат по-малко усилия, отколкото аз. Давам ви примерни варианти на енергията, как може да се разгърне тази седмица. Това е в понеделник по-конкретно. Сега ще видим във вторник. Ето, Ten of Wands, писнало ви е. Просто във вторник вие сте толкова претоварени, толкова се чувствате зле от всички задължения, които носите на гърба си, от всичко, с което сте претоварени, че в един момент просто казвате, аз приключих, чао, тук не ми харесва. Между другото, това ми напомня за случай, който ми разказаха за едно момиченце, което е претоварвано от работа толкова системно и толкова грозно от работодателя, че в един ден тя е зодия дева, спокойна, последователна и така нататък. Просто в един ден затваря компютъра, хвърля мишката, облича си якенцето и си тръгва. И една седмица не се появява на работа и това е защото просто нервната система не е издържала.
и започнала да има проблеми с кръвното. И сещам за тази история, защото тази история ми прилича много на това, което ще се случи в работа и бизнес през идната седмица. Много голямо претоварване, много голяма несправедливост и на човек вече му прекипява от всякъде. Нека да видим в сряда. В сряда имаме Two of Cups, една много положителна енергия, колегиални отношения, които ни говорят за разбирателство, за този баланс, който вие търсите, за това, че нещата ще потръгнат по правилния начин след един така много конфликтен период, особено в понеделник и вторник. В сряда най-после много от вас ще получат това, което искат, това, за което са там, било пари, било позиция, било нещо, което ще бъде справедливо. И сега осъзнавам защо са двете енергии, защото едни от вас тази седмица ще получат справедливото възнаграждение и справедливата позиция и изобщо отношение, което търсят, но други от вас няма да го получат и просто ще кажат: чао, приключих, аз съм до тук, не мога повече, и ще си тръгнат. Ето за това е тази двойна енергия тази седмица, защото едни ще получат това, което искат, и ще дойде денят на баланса, денят на правилното разпределение според това, което си дал, да вземеш и това, а други от вас няма да получат тази справедливост и просто ще си тръгнат от ситуация, където се чувстват безнадежно, бих казала. Тоест, за тези от вас, които очакват възнаграждения, които очакват да бъдат потупани по рамото, това ще се случи. За повечето ще бъде около сряда. Енергията може да не ви отговаря по дни, но около сряда ще бъде така пикът. А за тези от вас, които ще напуснат ситуация, още в понеделник и вторник това нещо ще се случи и просто ще кажат: до тук беше. Продължаваме с четвъртък. Четвъртък, Five of Swords, имаме конфликт. Конфликт, от който вие ще си тръгнете. Битката, от която виждате, че няма смисъл повече да бъдете там. Човекът, който обръща гръб там, където не е оценен. Абсолютно седмица ще бъде много важна за всички. Щастлива за някои, но за по-голяма част от хората ще бъде на напускане на това, което там, където те реално нито са ценени, нито са поощрени, претоварвани системно и просто нещастни, буквално нещастни. И ще бъдат готови да отрежат това нещастие, като си тръгнат тази седмица от него. Нека да видим и петък. Петък имаме Three of Pentacles. За тези от вас са щастливите новини. Ще има сключване и предоговаряне на отношенията, които ще са за дългосрочна работа в екип. И определено за тези от вас, които в сряда постигнат този успех, в петък ще си отдъхнат с вече документалната част на нещата. За много от вас може да не се отнася за поредица от работни събития, да се отнася за поредица от някаква сделка, която много трудно са стигнали до нея и до успеха, печелене на някакъв проект или перспектива за проект, който ще ги доведе до по-добри финансови резултати в бъдеще, нещо, за което много усилия са положили. Това ще бъде, например, ви давам като, да речем, за някакъв европейски проект. Вие сте кандидатствали, борили сте се, имало е много конкуренция, имало е дори несправедливи моменти и най-после през тази седмица успявате да спечелите този проект. Това ви го давам като пример. Всеки си има своя проект, върху който работи, и своята цел, но за голяма част през тази седмица ще се достигне до справедлив изход от ситуацията, а за други ще бъде буквално тотален край да напуснат енергия, която ги точи, където не са нещастни, работно място, работодател, съдружие, нещо, което просто вече не е тяхното и тръгват да търсят нови перспективи. Сега да видим в събота. Събота има Page of Swords, комуникация, която ще бъде така с цел да се вкарат нещата в действие. Дълго време някой ви е наблюдавал или вие сте наблюдавали за нещо
и вече е време за едни по-сериозни разговори, така че бих казала, че в събота ще се водят разговори, по-скоро неформални, тип по телефон, тип имейл комуникация, нещо, което да задвижи процеса напред относно работа и финанси, но нищо кой знае какво. За някой от вас може да бъде просто и комуникация с клиенти, която е за някакви следващи действия. Например, ако вие сте в търговията, някакви поръчки да обработите, да комуникирате, да потвърдите, но нищо кой знае какво, като нали, нещо сериозно, няма такова енергия на ежедневен труд, така да кажем, нищо фрапантно. Неделя. Неделя Тена в Капс, прекрасно. В неделя за тези от вас, които са постигнали успехът, който желаят през тази седмица, ще бъде празник. Празник с семейството, с децата, да се радвате, да отделите време за това да се почувствате щастливи от резултатите, които имате. За другите от вас, които са имали една много трудна седмица, неделя ще бъде пък като пристан семейството им, близки приятели, да отидете на вечеря, да излезете на разходка, да се чувствате добре, да се чувствате щастливи общо взето. Така че категорично в неделя ще бъде един много положителен ден, независимо как е минала седмицата ви, дори да е минала по най-ужасен и конфликтен начин. В неделя това ще бъде вашия ден за приятно прекарване и за радост, и за това да оцените самия себе си, защото дори да не са ви се получили нещата и да напуснете ситуация, работа, партньорство, просто вие трябва да оценявате себе си на първо място и да знаете какво представлявате самите вие като човек, като професионалист, като важните неща един вид да оцените. Не просто, че нещата са трудни и нали, няма път. Има път, просто вие трябва да откриете тези стойности в живота си, които ви правят щастливи, и тогава ще успеете да привлечете и правилните възможности и в работен план. Така че тази седмица наистина ще бъде емоционално натоварваща, енергийно натоварена. Дори за тези, които ще са в успеха, т.е. ще постигнат успеха, който търсят, и баланса, който търсят, и за тях ще бъде трудно, защото много дълго време са се борили за това. А другите, които не са получили това, което искат, просто ще си кажат край до тук. Искам да съм в така хармония със себе си, да помисля какво да правя, да огледам всички възможности, особено в събота, да огледам възможностите и да видя кое ще ме направи щастлив като ново предизвикателство, като нова работа в моето бизнес развитие. Така че, мили мои, определено тази седмица ще бъде трудна в работа и бизнес, но успешна за някои от вас, а за други от вас ново начало. В нов хоризонт, да погледнете малко нещата отстрани. В любов и личен живот ще нарека портокаловата седмица, ще бъде прекрасна, вълнуваща, изпълнена с ентусиазъм, така че вярвайте, че идват едни много положителни дни за всички нас. Пожелавам ви успех, ако това ви резонира, натиснете бутонче лайк, абонирайте се за канал на Blessed Love и ви очаквам в новите ни видеа. До скоро!